Здравейте на всички, които ме гледате. Това е Текит, епизод 8. Да, 8. Последния път поиграх малко офлайн, намерих диаманти и много желязо. Направих тук не много диаманти, но намерих диаманти. Тук сложих чест и тук май го такова. Покупах в мината, защото иначе нямаше как да намеря диаманти. И разширих фермата. Знам, че отдавна не съм снимал на Текит, но ето го. Не знам кой епизод... Осмия епизод, де. Вече взех да се объркам с фразите, а не сме починали епизода. Реших да събера дърво. И нещо друго, но... Нещо друго... Какво? Нямам никаква идея. Всъщност, някой вънка готви риба. Мраза риба. Кой готви риба, бе? Точно е сега ли намеря да готви? Пък не ми се затваря прозореца. Хайде. Би трябва да стигне и ще направим някаква по-зверска къща. Пак на същото място, ама по-голем. Ще направим и подземни етажи, мината ще е на отделно място, всичко. Всичко ще го сменя. Даска. Тук ги направим. Не знам дали съм снимал като си правя броня, но и броня си направих. Ами... Да, тая къща си е бая голяма всъщност. Добре си, ще направя още един етаж отгоре с тераска. Ще ми трябва... Кой ще ми трябва? Стълби ще ми трябва. А стълби май нямам. Последния път, като правих стълби, вече ги бях изхабил. Естествено. Би трябвало да стигнат. Няма да стигнат. Чакайте, няма да стигнат. А, супер, няма да остане, че пречиси. Това е въпросът, къде да го сложим. Тук. 9. Така. Стига отваряй. Тъпа игра. Хайде. Ето ще има коде. Кажа така, тераса. Май повечето падна долу. О, много малко девич. Нямам бутуши. Дали ще ми стигнат? Колко желязо? Ей, две желязо. Не ма стигнат. Дали има силвър броня? Ще трябва да видя. Силвър. Не, как скрат това? Няма начин. Не. Не! Не! Сега има начин. Добре, това има. Значи трябва да направим мецератор. Shaped crafting, smelting. Значи ми трябва мецератор. Как се прави? Мецератор. Едва ли е така? Маце! Къде? Етко. Machine block. Refined. О, бая желязо. Няма кой да се занимава. Две врати. Така. Какво друго? Crafting table. Там може да си крафтвам и горе. Ето тук. О, то ще ми трябва всъщност 4 врати. Сега, не това. 7. И да направим тераста. Така викам да се направя. Тераската. Ама това дървото не ми хареса, ще трябва да го изкопа. Може да скачат чудовища от него.
ще трябва да скача. Опа, мишката ми излезна. Няма значение. Продължавам. Добре. Така. Врати тук. Не знам дали се чувам тихо в момента. Сега ще пробвам някакви джиндири-миндири. Добре, явно не е така. Аз се изключих за момент микрофона без да искам. Да завършим това. Ако е шумно, ще го помоля да си... Ако е тихо, ще го помоля да си увеличите звука. А пък ако е толкова тихо, съжалявам. Ще пускам пояснение, ако трябва. И сега в момента ми е така микрофон. Тихчак. Но се опитам да говоря шумно! Не знам дали ме чувате, но аз крещя в момента. И май пак е тихо, защото виждам, че звука не ми се качва много. Но аз се струя все пак. Така, овче съм тъпмо, от самото начало скача тук. Ох, лелес. Простотията ми е в повече. Хайде още малко. Слизаме долу. Ха, точно дърво. Ама пак няма да ми стигне. Трябва и покрив. Тук имам 5. Добре. И имал съм. Е това вече, ако не стигне... Да, не е голяма къщата. Ама ще ми трябва още една врата. Още две. И оградки. И ще излизам с чудовищата, се бия този път. Защо натискам ме? Така. Не, там е тапанар. А, е тук мога да скачат. Така. Сега тук ще сложа ограда. И ще стане хубава къща. Една факличка тук и още една ще донеса. Този епизод няма да има много екшен, освен боя. Ако го докарам до там. Ще го натиска, Така. Сега да се оставя дървата. И тези неща. Всъщност това ще ми трябва. И това. Ще направя пръчки. Това пък за нищо няма да стигна тези пръчки. Дето направих. Дълно стигна ли тези? Ще стигнат за един етаж сам. И малко от другия. Не, тук е. Тапанар. Пак няма стигнат. Тая риба вече зе много гадно да мириш. Ще затворя прозореца. Няма как. Сега се върна, като го затворя. Затворих го.
Така, това тук да седи. Кой натисна Р? И защо издава звук, като го направя? Също ми трябва една факла и тук. Даже повече от една. Къде ми са? Трябва да си ги... Оф, още мириш. Трябва да си ги надпиш, често е. Така, тук една. Тук една, тук една. Една, две. Само за един етаж, колко много. И железният меч ми е почти на свършване, но няма да ми пука. Аз седи тука, тя си ги връщам. Взем това и отивам да трепа чудовище. Нямаше да зле храна си вземам. Каре. Чудовище да пусна ли? Пусна ми ли? Да. Пусна ми ли? Пусна ти. За вас не знам, аз виждам пък. Чиле! Скелетар! И крипър! Кучето ми! То не беше мое. Ама ми е жал. Добре, прибирам се вкъщи, защото не ма била в комбат. Особено на тъмно комбат. Не изглежда много добре, ама е добре като за... Някъде има паяк. Чувам го. Така. Кой ми разбива вратата? Някой ми пипа вратата. И Саше види той. От дървото аз съм сигурен. Ов да паднеш, дано! И пак няма да ми стигне дърт. Но съм зле. Са бум един крипър. Пак някой чупи. Е, сега вече. Идам. Как така нямам никой? Ага. Някой ми пипа вратите? Да погледна. Няма никой. Е, това са ако не е паративно. Паранормално. Аз съм овца. А, сега та пипам. Кой ми чупи вратата? Ти ли си? Не си ти. Някъде друга да е врата. Йоло. Логиките на играта. Аз съм тука. Чупа вратата, дето е тука. Ка, човек. Ка. О, я съм желязо. Ей, сега вече. Сега вече няма да пипам. Не, къщата ми!
А, къщата ми отиде. Така, като има така, като моята клавиатура. Ма то не е честно. Слава Богу, нямаше врагове на моята територия. Защо те са разделени? Добре, сега какво ми трябва? Ще спазя желязото. Така. Стрихме този етаж. Какво сега? Взимам следващите топки. Къде са? Къде сте? Взимам следващите топки и не се боя да ги използвам. Чули ма? Ей, отворко! Отвор, келеш! Някой ми е стъпва. Къде си ти? Ти къде си е? Сега ще набарам, ще прибия. Тук! Къде ми е меча? А, меча ми го дава! Напълно беззащитен. Чувам някъде зомби! Господин зомби, да се спамва в дупките, които аз току-що копая. Нямаш ли достоинство, срам, нещо? А? Не от тука, господин зомби! Кой е? Ще ми се правиш ли, а? Даше? Кеф ли той е? Тапанар. Тапанар, тъп. То няма да е умен. Така, така. Имам си зомби. Ехо. Ала. Алола. Еми да. Ето. Уран. О, имам си уран. Имам съм уран. Тин, джелазо. Ла бла бла бла. Глупости се. Почва да става ден. Ще оправя там мината. Фермата. И приключвам с този епизод. Ей, нямаше вън. А такова. Как се вика? Вече. Чили. А, кривак. Не дай ми стъпва на... Мале, ако тръгнеш да ми стъпваш. Ще направя на пух и прах. Имам мачете. Е, фактически не. Оп, едно плюс. Трябва да си взема мотика. И готово. Така. Тук има скелет, който не иска да гори. Като не гори, ще умре. Кой е? Кой е? Кой е? Ти ли е? Ти ли е? Виж как бързо мреш. Юху! Пачо! Пачо! Ей! О, 11-то ниво. Имам ми бая. Ко? Жито. Общо 8 места. Оставим си нещата и приключваме епизода.
А така, надявам се този епизод да ви харесал. Пишете долу в коментарите какво да направя в следващия. И до скоро! Ням, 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 ням.